Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Виктор Тодоров ни връща малко назад в годините и моли да получи отговор на въпроса какво съсипа успеха на Макларън, който беше толкова голям до примерно 2012 година. Темата е много дълга, аз мисля, че части от нея сме засягали в отговори на въпроси, които сме получавали в нашата редакция. Има и, дълги пространни обяснения от страна на някои водещи фигури в историята на Макларън относно начина, по който се стигна до тази криза, от която все пак отбора в момента видимо започва да излиза. Аз бях и през зимата в Макларън и мога да кажа, че онова, което хората са преживели в този съвсем вече най-малък период от време, е свързано както с носталгия към онези от минали години, така и с търсене на отговор на именно този въпрос. Как се стигна до тази дълбока криза? Значи, първият елемент в отговора на въпроса трябва да бъде стигна се, защото Макларън се разрасна прекомерно. И в един момент Рон Денис реши, че ще превръща компанията от единствено и само участник в Формула 1, в автомобилния спорт, в голям автомобилен производител. От това негово желание и амбиция започнаха серия от промени, които в крайна сметка не можеше да не доведат до трус в развитието на компанията. От една страна, започвайки да произвежда спортни автомобили, но разделяйки се с Мерцедес, той влезе в една съвсем нова ниша. Започна една борба за навлизане на пазар, който определено беше преразпределен и нямаше как да бъде посещнат той и от Мерцедес, които му бяха партньори, и от останалите съвсем спокойно. Огромни ресурси, които бяха бяха насочени от самата компания към развитието на автомобилната промишленост, всъщност започнаха да липсва в развитието на поделението за Формула 1. Но както сега те се изразяват, ние си мислехме, че заради това автомобилно производство само изтичат капитали от екипа за Формула 1 и ние започваме да губим. Сега става обратното. Компанията за автомобилно производство започва да финансира и да подпомага развитието на отбора в Формула 1. Мисля, че разказах за това подробно в писанието след посещението си в Макларън. Историята е също така свързана с надеждата, която имаше Рон Денис, включвайки договора с Хонда, че това ще бъде новия голям играч в спорта и с японската компания заедно много бързо ще преминат неминуемия период на сътресения, който следваше раздялата с Мерцедес. Не се случи точно така. Хонда в крайна сметка в Австрия спечелиха едва сега първата си победа, откакто се завърнаха в Формула 1. Трябваха им доста повече години, отколкото се очакваше да са им необходими, за да достигнат отново до нивото, на което бяха някога. Тоест, този стратегически избор да се направи сътрудничество с Хонда също е оспорван от също много хора и се смята за, може би, от най-малка част от тях за основната причина за срива в Макларън. Може би трета група причини трябва да търсим в онова, което стана с Макларън през 2007 година. Аз мисля, че също неведнъж сме коментирали темата, защото отбора беше наистина разкъсан от една страна вътрешно в подкрепата си за един и за другия пилот. От друга страна беше много сериозно увреден неговия интерес чисто финансово заради шпионския скандал. От трета страна, чисто психологически, да, 2008 станаха шампиони с Хамилтън, но този трус, това разделение, това в най-малка степен преминаване на отбора през тази турбуленция доведе в дългосрочен план до някои процеси, които започнаха да се изявяват
много по-късно през годините. В отношенията с пилотите и всичко останало. Макларън след това постепенно започна отново да се изгражда като отбор, но събитията от 2007 година оказаха много негативно въздействие върху представянето през следващото десетилетие, бих казал. В немалка степен те са пряко свързани с други решения, които взе ръководството на Макларън и които също доведоха до много тежки конфликти в шапката на ръководене на отбора. Мисля, че сме разказвали подробно и в списанието, но примерно начина, по който Рон Денис отстрани Мартин Уитмарш в един период от развитието на отбора, когато започнаха проблемите, беше изключително негативно разтълкуван от Мансур Оджех и от цялата група капитали и бизнесмени, свързани с него, изобщо с арабските пари. Защото именно те в следващия етап пък отстраниха Рон Денис. А неминуемо, когато един човек като Рон Денис си тръгне, започваха промените с назначението на Рик Болие, който в Локинг до ден днешен никой не знае точно за какво беше назначен. И така нататък всички тези трусове доведоха до тази голяма криза. Причините за подобно сриване никога не е една единствена причина. Винаги има повече от една причина. И аз мисля, че така само маркирах някои от процесите, които доведоха до този срив. Хубавото за тима и за всички, които го обичат, е, че очевидно верният път е намерен и че отбора започва да излиза от кризата, но аз пак бих предупредил, че не бива да се прибързва с похвалите към вече новото ръководство, защото това, което е в момента представянето на Макларън последните месеци, се дължи на Пат Фрай, който си тръгна от отбора реално и който сега трябва да бъде заменен от Джеймс Ки, от Андрея Зайдел и да видим в крайна сметка дали пък това напускане на Пат Фрай, който стабилизира отбора от миналата година, започнаха промените по шасито, по начин на работа вътре на самия отбор, не е било причината за тази стабилизация. И сега без него, с неговия опит и с неговата обвързаност с Локинг, нещата няма да започнат отново да се променят, защото честно казвам, аз бях много изненадан от това, че Пат Фрай, който реално изведе отново Макларън напред, сега е освободен. Да, може да е получил много по-добро предложение от Уилямс, най-вероятно е така. Той ще стане новият технически директор на Уилямс и ще започне работа там, да видим пък какъв ще е трудът му през следващите години, но действително е малко странно, че човека, който реално им помогна да се върнат поне в средата на колоната, вече не е част от отбора. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.